20 дни остават до началото на олимпийската квалификация. Всичко окей ли е, чисто здравословно, физически навлизате ли вече в оптимално функционално състояние? Да, момчета всички са здрави, с изключение на един битов инцидент тук с втория диагонал Венелин Кандънков, който му залепиха устната. Всички други момчета са окей, нямат здравословни проблеми. Тук условията са прекрасни в Самоков. Сами виждате една страхотна зала. Плюс това веднага скачаме на третия етаж, където спиме. Ресторантът е на първия. Всичко като удобство е прекрасно. Разбира се, имаме да изиграем две контроли със Сърбия другата седмица и преди началото на самата олимпийска квалификация с отбора на Иран. Още два матча във Варна, така че полека-лека времето наближава, както каза и ти. Работиме наистина много добре и физически, и тактически тук в залата. Аз съм оптимист. Сигурно ще си имаме нашите шансове. Дай Боже да имаме и късмета и да сумеем да победим бразилия във Варна. След Лигата на нациите каза, че искаш да виждаш живот, а не хора, които не могат да бъдат дигнати. Виждаш ли го сега? Нищо, че е само на тренировки. Ами да, защото това е само един спорт, волейбол. Аз това си говорих и с повечето от момчета, че ние трябва да се забавляваме и същевременно да даваме всичко от себе си на тренировките, за да може да се получи това и на официалните матчове. Сега, ако сме обременени в главата, защото знаем, че Бразилия е фаворит, не забравяме, че има и отбор на Египет, който напобеди миналата година при световната контролна среща. Има отбор и на Пуерто Рико. Последният матч е с Бразилия, така че първо трябва да насочим вниманието си към Египет и Пуерто Рико и после към Бразилия. Най-лошото ще бъде да подходим, че матч с Бразилия ни е основния, което да не обременява в главите. Те са изявени фаворит в групата, всички го знаем, но видяхме, че отбора на Полша с третия си състав в Лигата на нациите ги победиха на два пъти, така че непобедими отбори няма. Това, че те завършиха на четвърто място, дори не взеха медал в един турнир, в който са толкова силни и традиционно, според теб може ли да ги мотивира повече, с оглед факта, че имат и втори вариант, континентална квалификация, който изглежда като че ли малко по-лесен от това да ни бият тук във Варна? Ами със сигурност, след като загубиха два мача от Полша, от един отбор, който не излезе с основните състезатели, ще работят по коренно различен начин. Аз съм сигурен в това, защото когато даден отбор има негативни резултати, винаги анализира по-добре грешките си и се работи много по-мотивирано. Така че Бразилия ще походи, според мен, за квалификация Варна на 100%. Няма да чака втората панамериканска, за да се класира оттам, защото със сигурност е там ще се класират на втората, но ще гледат да си вземат още билетите за Токио в Варна. Това съм сигурен. В някои мачове, като че прегаряхте от Лигата на нациите, сега възможно ли е да се получи нещо такова в квалификациите? Ами, нали, точно това обяснявам, че нищо не трябва да не обременява. Трябва просто да работим спокойно, да даваме максимум от себе си и ако заслужаваме да печелим квалификация Варна, ще спечелим, защото всички момчета искат да го направят и това обременява идва точно подсъзнателно от главата, че на всяка цена трябва да спечелим сега. Нищо, че държавата е дала толкова пари, ние сме благодарни за това нещо, очакванията са големи, но това е един спорт. Ние знаем, че в момента не сме от топ отборите в света последните години и Бразилия винаги е била в топ 3. Значи те са фаворите, това трябва просто за нас да е един голям позитив и с варенската публика, с всички хора, които милеят за волейбол, се надявам да имаме шанса да вкараме матча, наистина да се захапаме, защото тя може да набие Бразилия 3-0, а ние не можем. Трябва да бъдем реалисти, ще бъде тежко да я победим, както и последните две издания на лигата, Световната лига и Лигата на нациите, когато ги победихме, видяхте, че ги бихме много трудно. 3-1 за зверска мъка или 3-2. Това е реалността, но аз съм оптимист, затова сме тук да се умеем да дадем максимум от себе си и дано да имаме и късмета, разбира се, в тия три дена във Варна, за да поздравим с успех.